Отивам да събудя Ема, не се големия ден. Ема, спиш ли още? Не се първият ден в детската градина. Ставай! Будно съм, будно съм! Отиваме в детската! Ей, супер! Да, толкова си развънувана на добро утро. Или ти, мамо, аз трябва да се прооблека да се приготвя. Толкова съм развънувана. Какво искаш да облечеш? Обикновено носиш един и същи костюм. Но днес е специален ден, трябва да се облека специално. Първо ще си преобуя панталоните, тези ми стоят много добре. И още нещо, да, много добре ще ми стои. Ема, как изглеждаш, какво си обляка? Ами облякох се по-специално, днес е първи ден и ден на детската градина. О, добре, а, желая ти много да се забавляваш и да намериш много приятели да имаш хубаво време. Благодаря, Хана, а сега трябва да се оправя. Трябва да се измия зъбите, да си измия лицето и да си срежа косата. Е, аз всъщност исках да се оправя, аз също трябва да ходя на училище. Но добре, айде, понеже е първият ти ден. Не мога да повярвам, че правя обяд за ема за детската градина. Порасна! Добре, приготвих си всичко, имам нови панталони, шапка, раница. Готова съм. Ема, и обярата ти е готов. Да тръгваме. Ами, още нещо трябва да направим. О, изглеждаш прекрасно, много да хубаво си се обляко. Ами, другото нещо, което искам да направя, е да донеса подарък. Подарък за всички? Това го правят само за рожден ден, но добре. Ето тази кожница с ябълки. Дали ще стигне за всички? Колко хора сме в групата? Ами не знам колко сте. Не знам, 5, 6, 7. Нямам идея. Ами тогава, ако на някой не стигне ябълка, ще ми се разсърди и няма да ми е приятел. Спокойно, всичко ще е наред. Мисля, че никой не подарява нищо за първи ден, така че ти ще, се... ще направиш нещо специално. И имам нещо за теб. Какво, колело ли ще ми подариш? Не, че първи ден детската градина. О, супер, благодаря, мамо. А, но нали ще ми купиш колело за първи, за първи учебен ден в училище? Да, разбира се. А сега дай е да те снимам. Така добре ли Да. О, изглеждаш супер сладко. Не мога да повярвам, че малкото му мимиченце порасна, ще се разплача. Мамо, не и да плачеш. Трябва да ходим детската. О, грима ти се размаза, така не може да идваш с мен. Всичко е наред, аз ще нося ябълките, а ти вземи си обяда. Добре, имаме ли достатъчно играчки за децата? Аз донесох някакви за по-малки деца. Да видим колко деца имаме днес. О, добре. За първи ден не са чак толкова много. Някои се още са на вакансия. Но се надявам, че после ще дойдат повече. Здравей, детска градина! О, здравей, Ема! Брегите, толкова се радвам, радвам се! О, колко се вълнуваш! Я се радвам да те видя. Днеска си първата. Ако всеки път е толкова развълнувана, когато идвам е детската градина, тогава ще... <съкъм> <съкъм> няма да издържа. Добре. Госпожа Фогил, за нас ли сте зим, okay. Да, това е подарък от Ема за децата. Трябваше да ги донеса, защото тя искаше. О, сега ще направя това, което Юлия направи в първи си ден детската градина. Да плувам в басейна с топки! О! О, къде са топките? О! Ема, там още няма топки. Това исках да кажа, че ги се почистват в момента. Ще дойдат скоро. Какво е първият ден, детската няма топки? Какво е това? Съжалявам, Ема, наистина. Скоро ще върнем топките. Добре, аз тръгвам. Дай ми целувка, Ема. Чао, мамо. Ще се видим. Пак не забрави да ме вземеш. Разбира се, че няма да те забравя. О, на мен натискай толкова силно. Добре, да разгледам сега какво има. Какво е това? За бебе? Играчка за бебе? Ема, чай от мен, помахай ми! О, това е някаква друга играчка. Бригите, какво е това? О, толкова е зета. Добре, тръгвам си. Първият ден детската. Човек. О, какво е това? Изглежда много добре и толкова удобно. Бригите, Виж, Ема спи. О, може би трябва да я събудим, да не пропусне първия ден. Бригите, аз ще я събудя, аз я познавам. Ние с нея си играхме веднъж. Здравей, Ема, аз съм Клара. Помниш ли ме? Играхме веднъж заедно. О, откъде идваш ти изведнъж, Клара? Аз пах ли? О, Клара, много се радвам да те видя. Много се радвам и аз. А другите също ги познавам. Изабел, това е моята братовчетка. Да, аз сега съм заета, свиря. А това кой е? Това е бебе, не го познавам. Това е Морис, той е малко по-млад. О, донесох нещо за всички. Ябълки. Донесох ги от къщи, като изненада. О, сега ябълка! Не ми се яде! По-късно ще ям! Ема, благодаря за ябълката, но аз всъщност не харесвам много ябълки и не трябва да ги ям, каза мама. И никой сега няма да яде ябълки. Аз ги донесох. Какво има е? Толкова са хубави. Айде, Клара, опитай я. Хубава е. Добре, не искам да обиждам, Ема, така че Бригите! Защо с толкова малко деца има ли още? А, за първия ден сме се на малко, но след това ще дойдат още деца, които, са в... бяха, които сега са в вакансия. Да видим. Хм? О, имам някаква бележка. Клара не трябва да яде даде... ябълки. Алергия. О, не, Клара не трябва да ядеш ябълки. О, Клара, какво ти става? О, какво ти е на лицето? Какво е това? Бригите, не чувствам се зле. А, имаш алергия. Трябва да бързо при лекар. Толкова е малко деца е такъв хаос. Как е, Клара? Всичко наред ли е? Да, всичко е наред. Дадохме инжекция и сега ще наблюдаваме. Родилите са наред. Няма нищо лошо. О, какво направих? Съжалявам, Клара, ако ме чуваш. Всичко е наред, тема ти не знаеше. Надявам се да сме пак приятели. О, не трябваше да взем тези ябълки. Такива неща се случиха. Какъв първи ден детската? Ужасен.